В мене, в джоба ми е спокойно. Айде, момчета, бягайте, айде. Абе, добре, айде, по-ще го видим този Бранко. Айде, бе! Айде, съм пуснал клипа, бе! Бягай, бе! Бе, ако искате и се и цепете. По един-два тупаника и това е. Бягай, бе! Най-много един-два тупаника и това е. Аре, бе, човек! Мае! Абе, няма ни го учи какво прави, бе! И какво? И какво? И сега може да се събора. Аре, бе! Ай, по-бързо, че почни часа е! Какво? Това си е нормално, човек. Абе, аре, бе! Аз леко удари. Въпрос е, като удариш леко и той пръква. Ако искате спаринг, без утре само да направите събитие.